Здравейте и добре дошли в едно ново видео, в което днес започва новата учебна година 2019-2020 и ще направя едно специално видео, което ще реагираме на някои от бисерите от последните 9 години. Няма да успея да ги покрия всичките, но може да ги погледнете, изключително добри са някои. И за тези от вас, които не знаят какво означава бисери от натурата, това са когато някой напише нещо, което не прави много смисъл и е забавно, и е сгрешил. Ще разберете за какво се става въпрос, като започнем да ги четем след малко и ви пожелавам една успешна учебна година и ако имате някакви забавни случки, може да ги напишете в коментарите, но нека сега започнем с първите бисери от 2016, което е станало при 3 години. Бисерите са били от произведението Гераците на автора Елин Перин и както ще има доста, така че нека да започнем да четем. Като първото е, в творбата се очертава двубой между тримата герои. Сега, как става двубой между трима, нали? Двама се бият, ама трима се бият, не знам, не прави смисъл. Без родина, човек живее само по повърхността на света. А с родина живее някъде навътре ли, в пещери, не знам, не мога да разбера това, супер странно. Човек изгубил родината си, се превръща в предадено животно. Уж сме хора, сега сме животни. Добре, вие се знаете. Вапцаров убил баща си с мотика. Брат, това... Съмнявам се да го... Чай, никакъв шанс това да го е писал. Никакъв шанс. Доколкото помня аз, това не мисля, че го пиша в което да е произведение, но... Добре, явно той е чел нещо, което не е издадено се още. Героят е качен на коня на Крум. Той вижда шосе след туй трева и започва да задава много въпроси. Какво шосе? След туй ми харесва как го е сложил. Мисъл, няма след това, след туй. Ей туй. В началото героите се срещат случайно, като участват в пътно-транспортно происшествие, а в следващия момент се целват сякаш са двойка. Че за какво говорим още? Какво пътно-транспортно происшествие? Две кърци са бъстали? Ей, това го помня, защото ни го даха като пример в училище. Балканът вече не е баща на лирическия герой, а негова майка. Какво? Героят на Ботев осъзнавал, че Балканът е най-доброто място за оставяне на трупа му. Там зверове и природни масиви ще бдят над костите му вечно. Какви... Пич, знаеш, че... Какво, някаква ламя ли ще го пази? Някакъв дракон ли ще го... Какви природни масиви? Какво, за какво говори този човек? За кой писал още? Оле, ето това също ни го даха като пример в училище. Кирил и Методий са двама братя-близнаци. Единият от които е кръгъл сирак. И как въобще някой е кръгъл сирак? Какво означава да си кръгъл сирак? Не знам. Това никъде не съм го чувал. Генерал Вазов бил истински мъж и спял с обикновените войници. Това знаеш как звучи? Че списа с тях, буквално. Първите любовни успехи на Павел били лоши. Оженил се, да? Това се случва доста често. Неговите очи с нежност се гледаха едно друго. О, да. Как обичам да си... Аз не мога да направя тъй, че да се кръстосам очите, но... Да. По този начин явно се гледал и той не знам как го е разбрал това. Кълвачът сяда и почва да гризе дървото. Значи той не го кълве. Той го гризе с неговите огромни зъби кът на крокодил. Той се знае, брат. По площада, марширувайки, минаха танкове. Това са някакви трансформери, нов филм, не сме го чували до сега. Следващото е доста добро описание. Селянинът бил заможен, имал свиня и жена. Браво на нашето момче, имал се свиня и жена. Ако имаш свиня, си полузаможен, нали? Полубогат си. Ако имаш свиня и жена, си наистина най-богатия в селото. Художникът бил поразен от позата на нейното лице. Как е гледала тя някак? И така ли? Ей, така ли е гледала? Каква поза на лицето? Това още е реалност ли, чай? Как някой е написал следното нещо? Бай Марко е бил генерален спонсор на априлското въстание. Съсоква неговото лого е било слагано на всяке, по рекламите е слагано. Баба Елица не обръща внимание на факта, че е жива. Тя, някой такова, оцелява, съществува още. Аз съм жива, о, извинете, не знаех. Яворов е написал стихотворенията Арменци, Евреи и баджанаци. Това звучи толкова това. Яворов е имал и съпруга, и любовница, но умира твърде млад, не може да има още повече неща. Стихотворението за точенце интерпретативно съчинение. Значи сега, стихотворение, обаче е съчинение.
е интерпет... Какво? Лирическият говорител и неговата дружина обичат всеки стрък и всеки клон от родината. О, да. Аз си имам много добри спомени с някои клони в България. Направо. Просто аз съм ги запомнил, къде имам снимки с тях. Имам доста, доста хубави спомени с едни клони. Ах, много добри. Ама се заминаха. Така ето. Това въобще някой, без ли го е написал или нарочно, България някога е била силна държава, а сега е като една плюнка на картата на света. Моля. Какво? Не. Жребица означава, че момичето е твърде разкрепостено. Чай, това не е ли млада кобила? Какво? Чай, аз поне... Два автомобила се срещат в удар. Не знам как два автомобила се оговарят, се срещат в някакъв удар. Не знам какво е, че нали, той се знае само. Отвътре излиза момче с момиче на ръце. Добре, значи за някакво момче, но си момиче, всичко шест. Въпреки това, на дървото спокойно стои, чай, спокойно стои, славяй, сякаш нищо не се случва, запазен правопис. Значи наистина по този начин го е записал. Мисля, че тези хора просто пишат тези неща, за да стигнат там колко думи трябва си на това, ако въобще има си още такива, като някакви думи да стигнете. То... Не знам, бъркан съм. Тук сме на бисери от Матура 2011 на стихотворение Книгите от Атанас Далчев. И са много интересно написани неща. Сега, мисля, че ги прочета всичките, не съм сигурен, но започвам с първото, което започва много странно. Далчев е много нещастен, не знам. Отчетен е нямал време да има любима, да се ожени, да създаде семейство и деца. Не е късно да вземе в ръце и да оправи живота си, не да се оплаква. Далчев не е жив. Някак се вземе в ръце. Живота ми е минал. В модерните времена, да продължаваме надолу всъщност, в модерните времена, в които живеем, аз не познавам хора, които четат книги. Но бих се зарадвал да се срещна с такъв, който чете. Повярвай ми, има доста, които четат, но... Добре. Чудя се, кой купува днес книги в тази криза? Защо? Добре, това е 2011, окей, разбирам. Хората си дават основно парите за хероин, както младят така и стари? Кой? Къде? Как? Книгата е нещо много хубаво. Носи знания за света, за нещата, които ни заобикалят, но стихотворението ни показва, че от много четене човек може да се пристрасти, да наруши душевното си спокойствие и да влезе в психиатрия? Затова аз избирам да живея. Не е нужно да прочетеш всички книги. Мой четеш една книга. Вместо да лежа с книга и да чета и така да минават дните и нощите ми, предпочитам да се събудя в леглото с любим... Чай, какво? Окей, той заминава някъде, където не очаквах. Да се събудя в леглото с любимата, да извършим някакви действия от реалния живот и да съм спокоен, че животът ми не е минал на празно. Какво? Защо те с хора по някакъв начин се опитват да кажат на Далчев пич? Той не е правилно, той не е яко, което правиш. Далчев не трябва да се оплаква така, а да види как да излезе от депресията. С писане и четене ясно не става. Е, не, тези вече чувал биха, тези съм ги чувал до сега. Който попадне в затвора, трябва да го затворят в килия пълна с книги, та да чете и да разбере какво е нещастието. Добре. Книгите са прозорец към света, но не са врата. И той е... Моето мото. Книгите са прозорец към света, обаче не са врата. Со, има как да си отвориш да се проветриш, обаче не е как да излезеш прозореца, нали? Какви неща чета за Бога въобще? Те за първи път ги чувам. Левски е живял 9 години с чудо сърце и самоличност и всяка година си сменял адреса по местоживеене. По тази причина той забравил уютния си дом и нямал време дори за физиологичните си нужди. Защо? Как са ги посреди тези неща тези хора? Кой въл... Той трябва да се го измисли сам. Той по някакъв начин трябва да имаш като цел да стигнеш 300 думи, примерно. Е супер странно. Шибил е разбойник като човек. Шибил е разбойник, а Рада дама от добро богато семейство. Шибил е излязал само по карамфил. Шибил е оцелен в кръвначния стълб. Дори и труповете пак се... Чакво? Дори и труповете пак се обичат? What? И нека да го затворим това видео с най... Най-доброто. Най-доброто, разбира се. Шибил е яко копеле. Ей, това е, брат. Ей, това да напиша на матурата. 6 плюс, 6 плюс, само фарче. И това бяха едни от най-забавните бисери през тези 9 години. Може ви да ги видите
Ще оставя линк за тях в описанието, така че може да си ги прочете. Доста са и наистина може да се забавлявате доста време. И аз съм правил доста бисери, радвам се, че не са тук. На матурите чак не съм писал такива глупости, но в някакви тестове и такива неща. Сега няма да лъжа, нали, писал съм някои глупости, които аз просто застигна лимита също на думите. Но чак такива... Не, но благодаря, че гледах това видео, надявам се ви е харесало. Ако е така, не забравя след много голямо харесване, да се върнете сайт Haribo и да дадете кабаде в пращите нотификации. Останете в училище, завършете 12-ти клас, след това правете каквото искате. Университети, работети или каквото искате. Вие си знаете, но моля ви, не пишете такива неща на матурите. Радвам се, че е спрял до 2016-та, миналите години не съм чувал да има бисери, защото поне тук не са ги слагали нови. Благодаря, че гледах това видео, една успешна учебна година ви пожелавам отново. В OZONBG може да спрете кода HARI19 с 10% отстъпка и да, хора, до следващото видео, което кой знае какво ще е. Благодаря, че гледахте. До виждане.